В колекцията на Милкана Йорданова има крави от почти цял свят. Носят и ги приятели, запознати с нейната страст. Така колекцията е набъбнала сериозно. Последното преброяване миналото лято, когато децата ги чистиха, прахосмокираха, къпаха, пренареждаха, бяха 1180. Но оттам насам пак сме получавали някъде около 30-тина, значи отиват към 1200 броя вече. В колекцията нито един сувенир не се повтаря. Всички са уникални и децата много им се радват. Много пъти искат да си купят нещо и когато се случи, че детето много е харесало някоя кравичка, аз се подарявам. Събирането на колекцията е започнало преди 13 години. Съвсем случайно започнахме с нея. Наши гости започнаха да носят кравички и така започна непринудено. Кравите са изработени от различни материали. Има плюшени, дървени, метални, керамични, хартиени. За тях е отделено специално пространство. Обора го разширихме доста. Сега мечтаеме да се появи една златна рибка и ние да си пожелаеме всички тези крави да оживеят, да станат живи крави, които да дават мляко. Но тъй като златната рибка все още не се е появила, Милкана продължава да събира сувенирните крави.